Винаги накрая на предаването гостът няма право да ми зададе на мен един въпрос, какъвто и да е. Тук отговарям на място. Заповядайте. Добре, ще ви задам въпрос. Мога да ми провокационен, ама за друг път се въздържа. Не, направо прав текст. Аз не се притеснявам. Въпросът, който ме интересува, принципно ми е по-важен от провокацията към вас. Добре, имаш право на два въпроса. Първи и провокация. И провокацията. Тоест, контрарекорд. Става, сега мен не стана интересно. Да. Първият въпрос е, защо си останал в България, когато това е страна с проблеми пред една много по-уредена Германия или още по-уредена Белгия, или там не ги изреждам всички. Да. Защо? Отговорих вече. Защо се бори за българската истина? Всеки ми дава този въпрос. Значи гледаш по-редовно мои предавания и ясно. Всеки ми го дава този въпрос, ами ще отговоря още веднъж са хиляди пъти. Значи, няма по-интересна държава политическа, отколкото в България. Тук ставаш много бързо депутат. Политиката е много интересна, много елементарна. Много скандална. Много е скандална. Това не означава аз харесвам интриги. Не. Но аз познавам България още от едно време, когато аз подхождам от човещина. Познавам една България, когато хората бяха по-човечни, както и в Германия по управлението на Хелмут Кол. По това време, в което аз съм израснал, хората бяха по-човечни, политиката ги оформи да бъдат по-студени и виждам точно тази промяна се получава лека по лека в България и пак казвам, като журналист, който все пак работил 16 години в български ефир, в най-различни телевизии, имам цел. И моята цел да живее този народ достойно и така, както той се заслужава да живее. Сега знам, българина ще каже ми, ние точно това се заслужаваме да живеем, точно по този начин, защото нали, ние сме тези, които са виновни, ние сме тези, които нищо не правим, ние сме тези, които не излизаме на стачки и така нататък. Аз ви казвам, оставете те политици, оставете тази лъжлива народно забрани, уважаеми зрители. Пак ви казвам, властта е във вас. Ако вие искате, като валък, може да ги обърнете всички само за една нощ. Това мога да ви го кажа. Как ще го направите, това мислете вие. Не ви предизвиквам на протест, аз нямам такова право като журналист. И не го казвам. Аз пак ви казвам само това. Властта е във вас, в никой друг. Това е вашата държава. Те ви отнеха, както казахте и разбрахте тази вечер, и не е нещо ново за вас, от господин Томов. Те ви отнеха спорта. Те ви отнеха нивите. Той месо, мляко, колкото искаш в тази страна. Ама аз не видях и вече не виждам кравите. Дори на поляна. Мога да обясня защо. Аз знам защо. И хората го знаят защо. Отнеха ви експорта на домати, на българско производство. Всичко ви отнеха ето този прекрасния, в кавички казано, Европейски съюз. Защо? Вие ли не сте кадърни? Вие не можете да произвеждате едни хубави футболисти? Вие ли не можете да произвеждате едни хубави домати, картофи, хляб? Че трябва да ядем и хляб, може би с там от Украина, с ядрени състави. Много ми се иска като журналисти ще го направя, може би после ще ме застелят да разследвам наистина, нали, с една независима лаборатория, да разследваме примерно хляба и така, шното, който идва в България, до каква степен е с ядрени субстанции или не. Значи всичко имате. Това искам да ви кажа, не искам да философирам. Хората ме гледат толкова много години, смятам, вие сте наясно това. Действате, когато сте в този живот, защото този живот е вашия живот. Ако вие се чувствате вече възрастни, безсилни и казвате с поредното оправдание, ние сме дали каквото можехме, когато бяхме млади, тогава апелирам още веднъж на вас. Правете го сега, ако не е за вас, тогава за децата ви, за внуците ви. Господин Томов, последния ви въпрос. Отговорете ми кратко. Адмирирам и казвам на зрителите, подкрепете този човек за борбата му за българската истина. Но въпрос е провокационни. Ако ви натиснат, да. Ако ви притиснат, да. Ако не получавате реклами, защото някой ги менажира отзад в полза на друг, да. Ако някой монополизира истината и вие не успеете, ще издържите ли? Господин Томов, ще ви кажа нещо. И на всички зрители. Така няма да говори нито един собственик от нито една медия.
Тази телевизия не съм направил с пари от банка, нито с кредит. Тази телевизия съм направил с подкрепа, финансова подкрепа от хора като теб, който казват, господин Щайн, аз съм българин, аз ще финансирам, аз ще спонсорирам. Така направих цяла телевизия. Това са 12 години труд. 12 години като телевизионен водещ. Свален съм бил от една телевизия, който ще ми гостува следващата седмица, Красимир Каракачанов. Познавам се с Краси от 20 години. Работих в неговата телевизия, след като дойдох от Германия. 9 години бях в Германия, в Гърция, извинявам се. Той ми вика, Краси, ме пита, Ник, защо искаш да работиш в моята телевизия? Ти моя работиш навсекъде, що пък в моята телевизия, България 24. Викам, Краси, що ти си собственик, те познавам от 20 години и от цялото зло ти си най-малкото. Нали? Политически. И му казах, щом ти си бил министър на отбрана, Краси, на мен ми е ясно. Ти си лизал, извинявам се да ми каже думата, за да станеш такъв. Но въпреки това, давай ми ефирно време, той каза, давам ти. Може да си говориш каквото искаш. Като журналист много те уважавам. Направих моите телевизионни предавания до един момент, в който аз си позволих да говоря срещу Бойко Борисов. И те са получили натиск отгоре и ме свалиха по времето на живо предаване. България 24. Да. Има го в интернет, можете да погледнете, уважаеми зрители. В който Краси се извини, каза, Ник, аз не знаех тази госпожа Рудолф те уволни. Ако искаш да повея, пак работи в моята телевизия, но аз имам достоинство. Работил съм в много телевизии. Отговарям на въпрос, какво ще стане, ако те утре ме притискат? Аз не се притеснявам от мутри, които си пушат пури, които си карат БМВ-та или Ауди. Това не са мутри. Това не е мафия. Има една мафия, за която аз не мога също да се боря. Така е. Това е българската власт. Това е този, който ме гледа сега, един е Шишко, който се смее, и другия, неговия приятел, ще каже, ако искаме да смажем, да смажем. Дали ще ми затварят банковите сметки или каквото да е. Ако искат, ще ми затварят тая телевизия. Тая държава не е моя. Дали се притеснявам от това? Разбира се притеснявам. Но този ден, ако ще дойде, аз мога да кажа от другата страна, аз съм работил до последния миг. До последно, поне да спа, да кажа аз до последно. Бях борбен. Знаеш, и с тия думи печелиш много приятели, макар че за първи път се виждаме в студио, никой не сме били казал на зрителите. Това е истината, смятам, ти го усещаш. И действително това е, макар че ти не си българин, това е една безспорно много патриотична позиция, за която просто ти благодаря. Повече нищо не искам да кажа. И искам едно допълнение да направя. Не всички сме, както казваш от началото, ние сме на дъно. Ние не сме на дъно. Винаги от всеки един проблем си има решение. Ако се обръщам към зрителите, както това ми беше целта тази вечер, ти да го направиш, може би не става с едно предаване. Може би на този народ трябва да се говорят, може би с месеци, с години. Я те гледал, я не те гледал. Я те разбрал от първи път, я не. Аз винаги го сравнявам, това принос мен. Аз имах 4 овчарки, немски овчарки. Днеска имам немска овчарка. Когато бях на 23 години, имах немска овчарка и си казах, добре, тъпо куче, немска овчарка, най-интелигентно, най-умно, защо не слуша? Виках, бих тази немска овчарка. А знаеш къде беше? В комуникацията. Аз нито разбирах нея, нито тя мен. И така смятам, народа има нужда от правилната комуникация. Не е тази да кажем, давай да излизаме, давай да правим, защото преди да правим това, трябва да знаем кой ще следващи. Значи трябва да има баланс. Приключвам. 16 години бях свален от български ефир. И си казах като журналист, има достойни телевизии, също, обаче те имат натиск отгоре. И си казах, няма да промени нищо. Затова си направих моята телевизия. Знаеш ли, от некъде, далечното некъде, излезне един готин човек, патриот, който се бори като мене. Това е собственик на канал 3. Който каза, Щайн, гледал съм твое предаване, видях как те уволниха от тази телевизия. Аз имам и телевизия, пускам и твоето предаване там. Ето, вече сме 2 телевизии. Има надежда. И когато надеждата умира последно, значи имаме възможност да спечелим. От мене. Аплодисменти. Аз ви благодаря за гостуване. И аз благодаря за поканата. Извиняйте за емоционални думи, но поне тук нямам редактор, който ще ми каже, давай да приключваш.
Ама време да приключваме, защото следващия гост вече чака. Аз искам да ви благодаря, уважаеми зрители, Освенец господин Томов, бъдете жив и здрав. Благодаря. Надявам се, вие го чухте неговите думи, уважаеми зрители, и моите думи тази вечер. Желая здраве, Бог да ни пази и да сме борбени, никога да не се предаваме. Всичко добро.